Сега не по-малко интересна среща предстои. Млада българска дизайнерка беше забелязана от една от най-утвърдените световни медии, които се занимават с мода. Вижте как успя да впечатли фешън професионалистите студентката Велияна Лобошка в репортажа на Ирина Шуликова. Здравейте, казвам се Велияна Лобошка, трети курс студентка в Национална художествена академия, специалност мода. Избрах тази специалност, защото още от малка се интересувам от мода, модни тенденции и модни събития, след което, като дойде време да кандидатствам, реших да превърна тази моя страст в моя професия. Мога да рисувам, отдава ми се, талант ми е. Най-много обичам да рисувам графика, най-много ми се отдава и съм най-добре запозната. Освен модата, за Велияна страст са музиката и грима. Всичко около мен ме вдъхновява, и хора, и природа. Това, което не знае масовата публика за младите модни творци, е, че те, или поне голяма част от тях, са много амбициозни, много информирани, че те до голяма степен олицетворяват това, което аз наричам творческо непослушание. От една страна, да, те усвояват традицията, усвояват конвенционалните знания, но всеки от тях се стреми към така наречената различност, оригиналност, провокативност, екстравагантност дори. Утвърдени концепции или бунтарско непослушание? Бунтарско непослушание. Оттам дойде цялата идея за самата ми концепция, самата ми идея, темата, името на темата, контраст, контраста в мен, спокойното отношение, в същото време бунтарско. Кажи ми какво искаш да знаят хората за теб? Искам да знаят хората за мен, че съм доста упорита личност. Имам нужда от повече възможности за изява. Пътя на всеки млад дизайнер в нашата страна е сложен, защото минава през няколко етапа. Първият етап неизбежно е индивидуалното професионално самочувствие. Той би трябвало да натрупа достатъчна компетентност, достатъчно практически и технологични, а защо да не кажем и конструктивни умения. Много е важен моментът, свързан с получаването на някакво одобрение, признание от страна на обществото по отношение на младите модни творци. Колекцията ми се казва Контраст, тема Контраст, и е вдъхновена като цяло от мен, от моята личност, което определям като едно спокойствие. Затова избрах и бежевото, което определя спокойствието ми, търпението ми. А черната част, която е бунтарска и много до някъде действа като една преграда. Велияна добре помни момента, в който е разбрала, че от световната модна медия са забелязали точно нейната колекция. Моя приятелка ми писа, че моят модел е качен в страницата, след което в първи момент не повярвах и реших да проверя лично. И просто всичко в мен бушуваше и очите ми се насълзиха и беше най-голямото ми изживяване и най-голямото ми постижение до сега. За да се постигне успех в света на модния дизайн са нужни няколко неща. Първо, безспорно е таланта. Второ, трудолюбието. Трето, тъй като става дума за мода, една сфера, която е много динамична, много променлива, често пъти е под влияние на ирационални фактори, ирационални мотиви, много е важно младите дизайнери да имат презентатори, хора, които мислят за това как да ги позиционират в публичното пространство, при това не само в България, зад граница. Пожелай си нещо за кариерното си бъдеще. Първо си пожелавам да завърша успешно Национална художествена академия и си пожелавам да ме приемат, защото кандидатствам магистратура в Италия. И от тук нататък си пожелавам повече успех, повече сила и един ден да стана един успешен дизайнер със собствен лейбъл.